Ще обясним за рибована клатушка, за пастърва и не само за пастърва. Последните години така наблезаха клатушките като примамки в риболова на пастърва на затворени водоеми. Много резултатен риболов. Пастървите определено реагират много по-добре на клатушки с много бавна проводка на затворени водоеми. Казва, много добре реагират, в смисъл такъв, че на клатушка се лови много повече пастърва на затворен водоем или на много или на река на тихи места, където почти няма течение, отколкото на блесни и на воблери. От последните 3-4 години имам вече много видове клатушки на най-различни фирми, най-различни цветове, големини, с най-различни форми. Много е важна формата на самата клатушка. Има много видове клатушки като форми. Ето вижте тук, нали, примерно има много малки, широки. Те са те играят за много близо под повърхността. По-големи клатушки, които да водите по-надолу в слоевете, в по-долните слоеве, близо до дъното. Да почнем примерно с играта на клатушките. Значи, както виждате, има клатушки, които са тънки, дълги, като този тип, този. Това са основни клатушки като цветове. Ами, по принцип, тези тънките, дългите са по-големи грамажи. Примерно по-големи разбираме при нас 2,8, 3, 3,5, 4 грама. Тази клатушка, при нея специфичното е, че тя играе така във водата. Нали, по дължина се обръща. И играе така, прави друга игра и слиза по-надолу, по-близо до дъното, когато фърлите и навивате. Самата клатушка няма толкова голямо съпротивление и слиза по-надолу, по-близо до дъното. Същото е и при, примерно, по-тежките широки клатушки, които, ако изчакате, нали, може да почнете от самото дъно да ги водите, но тази, примерно, когато навивате, тя си слиза надолу. Отделно има, нали, клатушки, които са широки. Не са тази форма издължената, а с по-широка форма. Примерно тази клатушка. Виждате ли как е, колко много по-широка е? Тя вече играе, тя играе така, нали, клатушка се само. Специфичното при риболова на клатушка е, че трябва да навивате много бавно макарата. Малко е такъв риболова, трябва да сте много търпеливи, защото риболова, самата клатушка да работи правилно, трябва да навиват ето така, много бавно. И това понякога някои хора не издържат на това спокойствие. Да, и въртат по-бързо. Когато въртат по-бързо, самата клатушка започва да се върти като блесна. Започва да се върти като блесна и си губи ефекта. Ефекта е клатушката да върви и лекичко така да прави. Точно, нали, да се лъкатуши само. Леко да потреперва така. Това е идеята, много бавно. Те много хора вече наливуват тук, последните години стана много голям хит зимата да се лови пастърви, даже вече и състезания има такива частни турнири. На доспад рибова от брега на клатушка е резултатен предимно пролета и късна есен, когато рибите са близо до брега, когато е по-студено времето като температура, защото през лятото на доспад рибите влизат навътре и надълбоко и вие не може да ги стигнете от брега. Даже с лодките
хората, които практикуват там рилов на влачене, ловят с воблери, които газят на 4-5 метра и на още по-надолу, да може да свалят. Тогава рибите влизат лятото навътре, но през пролета и есента, когато е по-студено, рибите се завъртат около брега и много успешно може да ги ловите на клатушка. Пак с тази много бавна проводка. Американските пастърви, един от любимите им цветове е розовото. Това е задължителен цвят. Розов цвят за рибола на американски пастърви да имате в кутията. Зеленото е много хубав цвят. Зелено с черно. Основен цвят. Златно с червено или оранжево. Такива нюанси. Трябва да имате различни цветове, за да може да пробвате в самия ден точно какво предпочита рибата. Има, нали, случаи, даже когато през сутринта кълват на един цвят, като изгрее слънце, сменят цвета, защото се променят светлината във водата и започват да кълват на друг цвят. И затова трябва да имате различни цветове, да може да пробвате в дадения момент точно кой цвят предпочитат рибата. Защото няма закон, точно казано. Взимаш си две платочки и само с тях ще ловиш и винаги ще ловиш. И затова сменяш, пробваш постоянно точно какво иска рибата и как се лови и какво предпочита, за да я ловите. Другото предимство на клатушката е, че вие може да я водите нея по всякакъв начин. Тя става и за реки, и за тихи води, може да я предърпвате и като воблер, нали, да я тушните един-два пъти, да оставите да пропадне. Едно време даже нямаше клатушкинцини, такива криви блеснички. Едни криви блесни имаше като ски, които са в момента е такава форма, влачиха на доспад, фащаха много риба. От обикновена уминка. Баща ми едно време си ги правеше от едни медни листове. Другото за клатушките също са много резултатни и на река. Там може да ловите не само пастърва, много приятели им, които ловят много успешно с клатушките и кефали, дори и скобари. Колкото и да е странно, много силна примамка е с клатушката като примамка. Сега ще покажем една въдичка, която е подходяща за рибов на клатушки и на малки примамки. Това е една въдичка нова, 1,98, 0,77 грама. До 7 грама е акцията на въдичката. Това е... Тя е с плътно връхче, това е плътен карбон. Защо трябва такава въдица да използвате? Клатушките основно са с грамажи, 2-2,5-3 грама, основните грамажи на клатушките, които се използват. И ви трябва такъв тип въдичка с много меко връхче, когато водите, навивате клатушката, да може да усещате нейната игра. Връхчето потреперва така много леко. И самата риба като удари, като когато клъвне на клатушката, въобще не усеща никакво съпротивление и много добре се хващат с такива меки въдици. Това е основна въдица за... Основно за точно този рибов на клатушки трябва въдицата да е много мека. Максимум 10 грама трябва да е въдицата като акция за рибов на клатушки. Защото те са малки, трябва да може да се изхвърлят добре на голяма дистанция. Лови се с тънки плетени влакна, 0,4, 0,5, 0,6 максимум. Плетени влакна, може и корда, който ни обикновя. Но с плетеното е много по-добре, защото имате много по-голяма дистанция, много по-лесно се изхвърля примамката на голяма дистанция и се усеща много по-лесно всяко почукване и кълване. Докато с монофил няма такава чувствителност и някой път тя рибата съвсем леко удря, вие не може да усетите, че е клъвнала. А тук с тези меките въдици си иска задължително засечка. На такава въдичка е подходящо малка макара, такъв тип като големина, 1000-2000 максимум. Тя е много финна въдицата, няма как на тази въдица да сложите макара 3 или 4 хиляди. Ще стане грубо, самият такъм ще се развали, нали, няма да ви е удобно.
А така се балансира идеално с тази малка макаричка, примерно. И тази въдица става много хубав комплект за рибов на клатушки. И не само на клатушки, и на, за ултралайт риболов. За силикони, за джик. За всичко може да се използва. Ето баланса къде е, точно където трябва. Фин риболов е много интересен и с него удоволствието да ловите риба е много голямо.